Така, здравейте, пичове, по-скоро майнкрафтъри. Днес ще играем Майнкрафт малко в Legit. Тук му се логвам и вече виждам, че има хора на PvP-то, което е добре за сега поне. Ето вече ме поздравяват, така това е Wonder Chest. Да си богат. Така, започваме с някой малко PvP, ако има. Така, нека му кажем кога ще го приемам. Да ви кажат хай на вас. И какво ни пишат пак на нас? Оле, ще как мой човек. Нека мой човек, какво става? И така гледате, казват ви хай, само и хай. Както виждате, в Java няма много особени неща и почти нищо не се развива и не става. Само ще проверя дали са фикснали бъга тук. Фикснат е добре, както и да е. Браво на тях. Опедес, който ми беше преди тим, в момента е тук. И кой слезе до... О, той е GG за танк. Ще го убия. Въпреки че му покавам мир, ще го убия. Чакам го само да слезе долу. И той чайки фулка ля. JD the Tank. Добре. Не е фулка, не е меч дори. Сигурно ще го е скрил. Те не мога гледам. И така, мисля да ходим в Survival или... Да, ето дай ми меч, please. Въпреки че имам мечове, мисля да не му давам. Защото просто аз бях доста редовно на PvP и аз губя сетове. Като всеки един човек, нека разгледам просто другите сервери, като например Survival. Survival е един, що горе е добре сервер. В Legit фикснати са много бъгове, но има и още няколко. Винаги има бъгове. Да, тук е моят автоматичен enchanting table. Както да. Не е интересно. Тук трябва да има Nether Warts. Огрифали са ми всичко. Не са ми огрифали ми моите фарата и са ми взели. Чакайте се. Untrust JGG Tank. Добре, то махнах го. Трябва от пота да си го махна то, защото просто не става за играч в нашия тим. Пак ние сме много силни хора. Така това там е моят снежен човек, който си направих за Коледа. Малко е кръвоглед. И усмивката му е... Гледайте, той не си ми израби тозга. Чакай. Това е колбок, да. Е, така изглежда отвътре. Както виждате, не съм се старал много отвътре, не съм го запълвал. Но, както и да е. Така. Това е моята кокобимс фермичка, не е автоматично, но все пак върши работа. Тук е моя, що горе добре често изглеждащ. И нека отидем сега на Потна Home. Така. Тук аз съм много близко до Warpotna. Това е моят Потна Home. Това е един замък, който аз, Лъди и Аврак бях направил. Преди там, що горе, един месец. Но, да, става. Не е зле. Като за начална постройка. Тук направих някакъв измислен честрум. Тук Дени JDG Tank. Така и него го махнам тук. Тук няма почти нищо особено, както виждате. Нека сега просто да отидем към следващия сервер, защото гледате, че тук няма много хора. И просто търсим някакво занимание, в което да гледам. Но тук е... Чайте да се повъзикам малко с модератора. Той лефна. Точно като ми пише лефна. Стади мади, както да е. Така. Нека върнем поздрава. И може би следващия... Чакайте, кой е наред?
Така, кой сървър е наред? Ами, може би, мисля, че можем да се позволим да разгледаме Skyblock, въпреки че няма много хора. 5 човека. Може би някой може да мадне в него на Skyblock, защото ако някой гледа този клип, едва ли, но ако някой го гледа, да знае, че ще търся Исланд, който да живея с много високи статовица. Ето, 360 лева. Аз съм много несъбди. Да, арчерто ми е доста, бих казал. Тая ферма аз съм направил, вижте колко е професионално, вижте този дизайн и както и да е. И тези джини просто са толкова наредени много добре, толкова симетрични, гледайте само. Както и да е. Няма много хора, въпреки аз тук съм развит с едно фера, което той не влиза много често, влиза точно колкото мене един път на 2 месеца, така че нищо не може да се очаква. Може и да ме махна от бота, но не. Що е пич, така. Да, аз му дах им 9 честа. Както гледате, тук това е от евенти само. Ето тия 4. И тук, добре. Това ми е армора там, само каската не ме е енчантната. За което не е яд. Нека отидем просто в следващия сервер, който може да е GTA. GTA е основно за забавляване на хората, поне според мен. Той не е толкова хубав сервер. Може би повече за грайндване. Килове и може би пари. Нека опитаме. Why not? Той е стилен само в факшън, така че браво на него. Стивен беше убит от Тел. Фак. Нека малко да се повъзгаме с него и след което може би ще преминем към следващия сервер. Да, здравей. Нека погледнем Стефанчето в кой фекшън е. Ама техният фекшън е доста богат. Това е в най-лоу фекшъна, може би. Why no? Защо не? Както и да е. И тук аз не ме е интересно, защото за мен това са обикновени работи. Въпреки че в момента съм в PUBG, аз да ето, в PUBG съм и не ме е толкова интересно просто на мене. Но сега нека преминем към следващия сервер. Въпреки че тук се събират доста хора, 19 човека има тук. От 123 в Туличът сервера, и нека отидем към него. Той е интересен сервер, малко повече. Мисля, че Туличът тук се опитали да емитират това. Се опитали да емитират Energold, но май не им се е получило. И както виждате, аз преди да съм обявил, че съм тук и те вече ме забелязаха. Не знам колко са хакерите си или колко спамят таба, ама както и да е. Да, това беше моята къща, но Team Diamond ми е превзел явно. Тук имах 150 фулсета, не бъзкам се. Имах някакви Protection 1, Protection 2 части и така. Да, аз като цяло и тук не играя много, въпреки че сервера наистина ми харесва като дизайн, като конструкция. Малко почивка и така. Следващия сервер, Games, не, той е затворен. ХГ. Нека ви поразгледа и с арената на ХГ. Така. Това тук е планината, която аз наричам това. Като мокстето, не? Като ярка, да, точно камената ярка. Там е езерцето. Тук са къщи, които не може да намерите абсолютно нищо. В къщите рядко се намират неща. Това е колата, където Мантоко винаги пали тенти отдолу. Това е корабът, който аз много обичам да взимам, защото ето тук горе, ето точно тук горе има 2 стака тенти. Опа, ето тук. Там горе има 2 стака тенти и една спалка. Което ми позволява просто да блокирам всичките, които искат да се качат на кораба и следователно не могат да се качат
и аз така имам по-голям шанс да спечеля, ако съм само един човек. Там е моста, в който влизаме към различните светове. Да, играта ще започне след 30 секунди, 20, ама аз съм единствен. Така, там има още един кораб, който Мантоко пали винаги и не знам защо така ми лагва. Нека се нормализира лага, да бъде малко по-малко дори. Добре. Тук мисля, че би трябвало да има нещо. И така, както гледате, принцип на мен много ми лаги на Hunger Games. Не знам защо сега не ми лаги толкова, пак дори записам. И както да е. Така, това е един много известен модератор, Dark Knight. Сигурно сега ще се съберат целия им тим да тренират Hunger Games. Ще ги помоля да се махнат, за да се довърши клипа. И така, вече ги помолихме съвсем учтиво. О, този лак е невероятен просто. 4 фокуса, 5 фокуса, както и да е. Хакер. Добре. Там е къщата, която може да намерите страшно хубави неща. Това е корабът, който почти винаги е окупиран. И когато казах аз, да, на мен е любимото място, защото аз го окупирам. Тук, това е корабът на Disaster. Всъщност това е техният целия остров. На Disaster на тима, не само на Disaster. Те се развиват доста добре тук, мога да кажа, мога да смея. И сега трябва да се махна. Така сега, ако не викнат всичките, айде аз се махам. Skywalk. Мисля, че няма хора за... Но... добре. Така, нека започнем от начало, но... Може ли един... Нека ги помолим отново. Помолихме ги. Така, тук са... Тук са курите, в които аз още не съм ходил. Играй с нас, и го показва, или като умреш. Добре, това няма да стане, защото те тук са целият тим на Disaster, а само аз съм единствен. Това не означава, че аз не съм бил техен тим. И аз съм бил точно техен тим и така този вилджър стои тук от 60 игри на Hunger Games. Време е той да се махне. Мах се, тъп вилджър. Така, както да. Те колко човека всъщност? 4 човека. Добре, аз ще им спрям играта, за да не мога да почват. И така. Няма да свършам разходката. Ще им правя напук. На тук също не съм ходил, между другото. И следващия сървър е FreeBuild. Wow, out of memory. Защо? Както да е. Това мисля да бъде за този епизод. Ако ви е харесал, лайк бутън има, коментирайте, харесайте, абонирайте се и каквото искате правите, не ме интересува, аз нямам за кеф. И така, довиждане.